Здравейте хора, аз съм Фиксми и днес почваме едно шоу, което е наречено на лов за нубове. Ето вижте го ни. Сипим някакви перерасти, де се опитват да вземат някакъв чест, де ще ги приебат моя як лъв. Аз ще горе. О, как само дзъна! Ако хората са чули как дзънка това Виж! вярват. О, майко! Ще убие и перерастите ще ги. Тук не може да се качиш, бе, човек. Те стоят на... Омага, свърши ми това. О, паяджина! Аз взех две. Лата, той инвентара ми е хипер пълен. От какво? Ами отдайте ми от какво. Ние сега тук се правим на някакви прата, ама не сме. Нали? Ти вие изобщо не сте. Ами ти сякаш си голяма права, бабо. Не сте да си купаете ли си. Ето едно лайно. Къде? Майко, това с дума между енчантна. Опа, дай да му го взем. Именно. Аз ще му го взема. Опа, Макс Рай, дай, аз го убих. Аз го ударих за футбол. Добре, ама дай да го видя меча. Ей, има евент, хора. Това не е пълка, това си шива не е, бе. Дай меча, бе. Тупане 2, проклятието на чрез ногите 4, плячко 7. Добре, хора, сега се правим на някакви супер големите прота, ама иначе не сме. Да, ние, защото са Само единственото Бихме се с едно лайно, ама не единственото про, само и единствено е Fix Me. Абе, млъкни, бе. Кой ма фрасна? Аз. Малай. Окей. Второто про съм аз, третото про Лин. Млъкни, Много за Gamecrafter. много за геймкрафта, намерих ми гейм. Ама, за тук има енчантик тейбъл, хора. Я? В моите гащи са заминали. Дайте ни диамантени Аз гащи. ще енчантна лъка. Аз ще енчантна кура. Ама гъв лем едно пънч ве повър. Щете. Аз ще енчантна кура да Бой при енчантинга! Стига. О, мъгълек, какво стана? Къде? Телепортираха ни в евента. Това е джъмп евент. Аз го О, някакво да... супер, аз съм добър в джампове. Ще ме гледат. Макс, затъпи ги тя. Лично. Давай, Макс, затъпи ги. Той е някакъв трол евент, аз не мога. Давай, Макс. Аз не съм добър. Добре, че тук има някакви продукта да ги минах. Коля! О, стига, бе. Коля, аз няма да минам този джъмп, защото има дупка и мога да паднете от края. Не само това, много трудно ми се минава. Чакай, няма да... Да, няма. бе, Как се натъпа, нали? изобщо не е трудно, аз съм на PvP2. Той гад си тръмното това. Не ги знам, ние прота. Про, аз съм про на PvP-то. Направих на хипербърска. Аз съм второто про на PvP-то. Аре, идвай се бием, като си толкова голям. И сега ще Просто просто. някакъв про. Без легендарки, да се бием с връщане, обаче на айтеми, нали сме фърни. Аз съм пар, гледай си. Най-яко. О, мага! Аз ще обичам талави. Идвай този Gamecrafter, идвай Да, ама на Аз само ще гледам. Ако тя... Легите са скачат като най-тя. Gamecrafter, ела на PvP-то. На Last PvP сме ли? Няма компютър Е, тогава. хора, И пето минути сега играе. вижте се на джъмп по две. И това как? Ай, виж Не. Добре, не си губи времето си. И так един нещо. Няма да не се бием. Добре, айде стига, няма да се бием. И в лявата страна, първата страна. Ще чакам. Какво става при вас, бе? Що се карате само? Бягай, Няна. Бягай, Няна. И аз ще кажа няма. Фикс И ми ти още. ще кажеш няма. Гейм, имаш ли такова? Няма. Какво правиш, бе? Още не Това ми гледа ми казваш глупости, бе. Нали при това тук голям зор беше дали ще дадем пари да те запишем. Ох, хора, престанете! Айде.
Хора, престанете! А ти какво правиш? Ти първи почна. Вау. Аре, ще сме се карали като някакви тоталните бебета. О, мага, то ми махна честплейт. Аз имам друг меч. Какво правите, бе? Минале! Аз си взимам най-нубърския меч. Аре, сега съм с най-нубърския меч. И с най-нубърския армор. Гейм, я да видя колко ти взима. Умри сърце. Половин, я без армор. Да, без наградник. И бутуши. Давай. Ох! А 2 сърца и половина. И аз чека да си го ставя. Аз съм с голден меч инчантнат на Sharpness 4 Knockback 2. Който иска да взима тази вълна на мен не ми трябва. Я гледай колко бързо ще го изхъба този слорд. Ако удара 20 пъти някой ще го изхъба, искаш ли? Да видиш. 1, 2... Не ме удряй мене! Аз пробвам колко ще изхъба меча, чули? Да, ама те ми хабиш бронята, бе. Добре, 3... Трети път. Не, трети път. А знаеш ли колко малко? Да те ударили! Да те ударили! Не. Не, бе, идиот! Заради Мариан! Аз го ударих един път, исках да пробвам. Абе. Избягах. Той лепна. Не съм лепнал. И помни на... Да! Не ме удряй, не ме! Не! What the fuck? Идиот! Видя ли с какъв армор бях, бе? О, не видях. Дай ти казвам, не дей! О май гънус. Дай си ми армора! Дай си ми меча! Дай си ми меча, бе! Кой ти е меча? Той е голден букулка. Гледането на членостоногите 4 ли? Не, букулка, голден меча. А, да. На. Быстрота 4 пък не ми взема дума. Колко ябълки. Здрасти! Ням. Ай, стига сме се били, сериозно. Ай. О, магабе! 5 лева! Да убием Мариан! Да го убием! Арморче, взе го! Взех му някакъв кут. Ох, ама! Някаква куца шапка взех. Някаква куца шапка. Кут шапка. Нарема на път, дей. Най-лесно да ни събием. Айде! Да се начат на един дъма вече на ниско ниво. Какво правиш, бе? Исках да го изпробвам. Аз сега ще пробвам моя върху тебе, я да видим. Без армор, обаче, като мене. Само с газ. Да, биш. Отляво вратата е наша. Давай пак. Толкова е. Аз съм